Стихотворение от Мара Белчева, записано за LibriVox.org. Свърши се играта. Свърши се играта, млъкна песента. Той и тя в душата, с звукове цветя, свиха и завиха вън града сами. Звездна нощ и тиха, светлинкара ми над града потънал в летен сън ленив. Через кут разгънал парка мълчалив, дето се извива глъхналия път, дето мълчаливо сенки две вървят. Край на стихотворението. Този запис е обществено достояние. Стихотворение от Мара Белчева, записано за LibriVox.org. В душата ми градина. В душата ми градина. Sample complete. Ready to continue?